Здравейте, скъпи приятели! Отново с въпроси от нашата електронна поща. Велимир Гълъбов, доколкото виждам, е изпратил няколко въпроса, които са свързани и с представянето на Уилямс, и с онова, което Клер Уилямс вижда като перспективи за развитието на спорта, като, например, зареждането с гориво, което тя смята, че ще върне състезанията с 10 години назад. И има ли шанс отново, в крайна сметка, Уилямс при тази голяма промяна, която се готви за 2021 година, да се върне отново на върха? Значи отношението към предложението да се върне зареждането с гориво на автомобилите в хода на самите състезания дойде от Жан Тот, което е доста интересно, защото Жан Тот по принцип е радетел на сигурността, на, как да кажа, на повече спокойствие в състезанията, а този елемент от надпреварите всъщност е с много висока степен на риск. Голяма част от по-малките отбори в формулата, примерно Отмар Шафнауер в едно интервю за последния брой на списанието ни за колежката Светлана, също се изказа много остро против връщането на зареждането с гориво, защото то създава много допълнителни проблеми на отборите, и като брой хора, и като цена на системите, и като транспорт, и като елементи, които затрудняват и без друго доста притеснените предвид наличието на много състезания в календара по-скромни отбори. Така че Клер Уилям съвсем не случайно е против зареждането с горило, защото то няма да промени драматично, за да не кажем в много малка степен може да промени съотношението на силите. Дали ще има зареждане с гориво или не, едва ли от стратегическа гледна точка по-малките отбори биха могли от това решение да извлекат някакви дивиденти. Да, ще е по-атрактивно спирането в бокса, но при всички случаи това няма да промени големия проблем на Формула 1 през последното десетилетие, даже бих казал и по-голям период от време, в който доминира един отбор и в крайна сметка съотношението на силите не е такова, че да може да бъде всяка една надпревара непредвидима и отбори с по-скромни възможности да имат какъвто и да е шанс. Тъй, че по-скоро те се насочват като желания в тези преговори, които продължават да се возят това как да бъде оформен спорта, те се насочват към желание да бъде така променена структурата дори на целите състезателни уикенди, че отбори като Уилямс, като Racing Point да имат шанс да спечелят място на подиума, да спечелят състезание. И всичко това изобщо не е свързано с зареждането с гориво. Свързано е с подредбата на спорта, с подредбата на отборите, с изравняването на бюджетите и така нататък и така нататък. И в този шанс, в този път на развитие, те виждат своя шанс. Така че аз не мисля, че Уилямс в така обозримо бъдеще, предвид кризата, в която се намира отбора в момента, макар че той като структура, като брой хора, все още е с един доста добър капацитет, но все пак виждаме представянето на автомобилен през тази година. Трудно се излиза от подобна криза, трябва да минат няколко години, но ако действително спорта се подреди по един нов начин, защо в крайна сметка Уилямс отново да не успее да излезе в челото на Формула 1? Фактът, че Франк вече обаче не е онзи Франк, който беше през 90-те години, през 80-те години, също не бива да се пренебрегва. Аз смятам, че Клер е прекрасен ръководител на отбора, но в крайна сметка в формулата те разчитаха страшно много на Пади Лоу, но Пади Лоу реално не веднъж също сме отговаряли на подобни въпроси. Реално обърка цялото развитие на автомобила, искаше да промени структурата, искаше да промени начин на взимане на решения и в крайна сметка стана една доста
сложна ситуация в екипа в момента, но при така, изчистването на нещата, на разпределението на приходите във формулата, Уилямс вероятно ще има своя шанс, ако изобщо всички отбори, особено в средата на колоната, получат наистина възможност да бъдат много по-конкурентни на големите. Било чрез използване на стандартни части, чрез изравняване на възможностите в хода на самите уикенди. Дали в крайна сметка какво ще се случи? Благодаря за въпросите и ще бъдем отново заедно скоро.